Ето, че пак се срещаме. Щом си тук, значи вече си разбрал какво е електричен заряд и електричен ток. А ако не си разбрал, гледай видеото отново и ако имаш някакви въпроси, не се страхуй да ги зададеш. Сигурно помниш, че в миналото видео си говорихме, че за да протече електричен ток, в проводника трябва да действат електрични сили. По този начин електроните ще се движат лесно и насочено и всичко е наред. Така или иначе, не можем да ги видим тези електрони, нито пък да видим и силите. За да го учим този ток, ще ни трябва някаква величина, която е свързана с протичането му и ще можем да измерим лесно. В това видео ще разбереш как стоят нещата с електрическото напрежение. Много добре знаеш как работи печката. Включваш я в електрическата мрежа, натискаш копчето и виждаш как електрическата енергия се превръща в топлинна. Лампата, като я пуснеш, енергията става светлинна. Разбира се, знаеш за какво става на въпрос. А сега за напрежението. Интересното всъщност за него е, че има два вида напрежение. Едното е напрежението на източник и напрежението върху консуматор. Нека първо да разясним на какво му викаме източник. Буквално думата си го подсказва. Източник е нещо, което дава друго нещо. Схвана ли? Консуматора обаче го използва това нещо, т.е. го консумира. В батерията протичат ужасно много химични реакции. Те и дават заряда, разбира се. Всъщност, определението за електрическото напрежение на източник е изключително лесно. То е мярка за енергията, която източникът, в нашия случай батерията, преобразува в електроенергия при преминаването на един заряд. За напрежението върху консуматора нещата са почти същите. То е мярка за енергията, която се отделя в самия консуматор, когато по него минава заряд. Ето, тук пак си имаш разликата между източник и консуматор. Източника дава, а консуматора взима. Това е връзката, която прави електрическото напрежение. Напрежението ще го бележим с буквата U и ще го мерим във волтове. Нека пак да вземем една батерия. Виж на нея какво пише. Ами да, пише 1,5 волта. Това е напрежението, което създава тази батерия. Я да си вземем друга батерия. Тази пък е 9 волта. А акумулаторната батерия, която се използва в колите, работи на 12 волта. Схвана каква е логиката тук. Колкото повече волтове, толкова е по-голямо напрежението. Всеки от консуматорите изисква различно. Телефонът ти, примерно, може да работи на 5 волта, но телефона на Гошо на 9. Напрежението в контактите е 220 волта. Всъщност е такова, защото повечето електроуреди, дори печката, за която си говорихме преди малко, работи с такова напрежение. Какво става обаче, когато напрежението е твърде малко и е примерно 0,001 волта? Ами, тогава си въвличаме величини като микро и миливолтове. За твоя информация, 1 миливолт е равен на тези 0,001 волта и виж колко добре седи написано, отколкото се загубим в тези нули. Когато пък напрежението е твърде високо, въвличаме кило и мегаволтове, като 1 киловолт ти е равен на 1000 волта. Електрическото напрежение можем да го измерим с този волтметър или мултицета, с който си говорихме в предишното видео. Ами, това ти е всичко за електрическото напрежение. Казахме какво е то върху консуматор или на източник. Бележихме го с U и го мерихме във волтове. Научихме и за единиците като миливолтове, киловолтове и си поговорихме за волтметъра.